Здравейте! Ето ме отново в малко по-различна обстановка, но този клип ще започне тук от работилницата ми и ще завърши в магазина. Искам да ви покажа в него една идея какво може да направите и как да направите нещо с всяка една стара рамка, която намерите в къщи на тавана или където иде. В случая ще направя етажерка. Повечето хора правят огледала. Това съм го видял в интернет и просто искам да ви покажа процеса, не съм си го измислил аз. Ето една сглобена етажерка от мен, от стари плоскости от гардероб, затова не се изхвърля никакъв материал. Това е рамката. Видите колко е хубава. Ето така ще се съединят и ще стане интересна етажерка. Тук отзад ще сложа гръб и вече в процеса на работа ще видя какво още трябва. Рамката не искам да е сребърна, искам да я облицовам с златен варак, да стане златна и така по-интересна, по-впечатляваща. Сега да започваме процеса на работа. Започнах с стъпка 1 да боядисвам рамката. Ще ви кажа защо я боядисвам, защото като сложа златния варак, той няма да стане плътно злато навсякъде, ще има някъде, където няма да може да покрие. Има прекалено много неравности, орнаменти, топчета и няма да може да стане плътно златно, той не е боя все пак. И затова не искам да се вижда среброто отдолу, а искам да се вижда зелено, амстердамско зелено, ще стане по-хубаво. И за това ще боядисам и рамката, освен вътрешността етажерка. Боядисването няма нищо специфично. Директно боядисването. Ширено бояне и слон няма нужда от грунт. Ето защо кръглите четки са много удобни, винаги го казвам. Когато има орнаменти, неравности, с тънковане, стигате до всякъде боята, не разнасяте и до всякъде се получава перфектно. Тук мога да минавам втора ръка, но въпреки това ще си мина още един път рамката, защото някъде тук, там е където лекичко прозира, да се изравни, да стане еднакво. Сега действам и ще снимам пак. До след малко. За кратко само да покажа боядисването и на равчетата. Няма какво толкова нещо различно. Ще ги мина и тях хубаво с амстердам зелено. Много хубав цвят е. Много го харесвам. Ето така. Продължавам нататък. Готово, боядисах рамката и етажерката, закрепих ги. Ето вижте как се получава. Хоп. Мисля, че изглежда много добре. Харесва ми. Особено сега, като направим и златното. Ще стане супер. Сега ще боядисам гърба, но първо ще си отворя една биричка. Гърбът е готов, ето го зад мен. Междувременно, както бях взел инерция, боядисах и това шкафче, което правя успоредно с равчетата. Той е с много красиви бронзови орнаменти, които съм свалил в момента. Ще ги почистя. Поръчал съм страхотен мраморен плод в Гърция и с амстердам зелено и черна вакса ще стане много красиво. Стига толкова за днеска и продължавам в магазина. Ето ме в магазина и сега продължавам с етажерката. Както ви казах, сега ще ползвам златен варак за рамката. Ползвам варака на Alice Long Loose, не трансфер. Трансфер и луз се различават по това, че трансферния варак, листчето има подложна хартийка. Показвал съм ви го в други клипчета и по-лесно се слага на, ако искате да е цяло листче, на права плоскост. Приготвил съм си лепило, четки и да започваме сега. Започнах с полагането на варака. Ето виждате. Както ви казах,
е много трудно самия варак да стане плътно златен навсякъде и да проникне в най-малките дупчици. Аз го очаквах този ефект и затова боядисах с Амстердам зелено отдолу, за да ми прозира самото зелено, а не сребърното на рамката. Ако искате плътно златно навсякъде, тогава най-добре да ползвате боя. Но пък с нея няма да имате точно този златен ефект като на варака. Варака просто си е наистина страхотно златно. Ето, аз съм показвал и в други клипчета, сега ще ви покажа как се прави. Премервам си докъде да намажа, общо взето. Ето така си правя. Така. Намазвам с лепило. Ползвам стара четка. Ще ви кажа защо. Защото след това ще изхвърля направо, няма да мия. Може дори да не мажете навсякъде плътно. Там, където не сте намазали, ще се показва зеленото. Макар че той така или иначе ще си се разкъса варака. Защото по принцип си е труден за поставяне на такива релефни места. Ето така. Сега гледам ръцете да са ми сухи, нелепливи. Ани Слон ползва дори бебешка на пудра. Си пудри ръцете, за да може лесно да го наложи, но аз нямам в момента. Ето така. Сега да видим, лепне ли се веднъж край. Да почва мъката. Ето така. Сега тези места, където тук са останали, в последствие, ето тук примерно не ми се свърза много добре, в последствие ще сложа допълнително. Няма да се притеснявате от това. Ето така. Тук също ще сложа отдолу на всичките, за да изглежда малко по-естествено. Сега тук не ми се залепи. Разбира се, както ви казвам във всяко клипче, не гледайте в момента как изглежда работата ви. След това, като налепа всичко, ще видя участъци, ето както тук отдолу, където ще сложа допълнително златно. И като погледнете цялата картинка накрая, ще има съвсем различен резултат. Ето така. Махате излишните и оставяте лепилото да изсъхне. Правя още едно включване, за да ви покажа. Сетих се, че има аптека тук и си купих пудра за бебета. Да видите колко приятно се работи. Ани Слон трябва да се слуша. Като си напудрите ръцете и варака много по-лесно се полага. Сега, тук пак имам разни пропуски, но както ви казах, в последствие, като налепа навсякъде, тези парченца ще си ги дооформя едно по едно. Работата е пипкава, но крайният резултат е много удовлетворяващ и красив. Ето сега взимам малко пудричка. О, готово. И сега вече парчето не се къса, по-лесно се полага. Съвсем различно е. И както ви казах, тези напуквания изглеждат като тръкле. Едно нарочно смисъл така да стане. Ето ме след 2 часа работа. Това е крайният резултат. Лично мен ме удовлетворява. Много ми харесва. Бях ви казал в началото на клипа, че на гърба смятам също да слагам златен варак с шаблони, но за моя вкус ще стане прекалено кичозно, затова го оставих така,
акцента да падне върху рамката. Мисля, че по-добре ще седи. Сега ще взема апарата, за да ви снимам отблизко какво се е получило. Чакайте първо да ви покажа. Довърших и шкафчето, което също боядисах вчера. Виждате го, колко добре стана. Засложил съм орнаментите, черна вакса така леко за състаряване, за ефект. И сега очаква само мраморния плод. Ще ви покажа снимки след като го сложа. Ето отблизко да видите рамката и така наречената етажерка. Както винаги не може хубаво да се покаже как се е получило, но за мен е много добре. Наживо още по-хубаво. Виждате как се едно като кракле напукано и как се вижда зеленото. Затова боядисахме и рамката. Надявам се да съм бил полезен, да ви е харесало видеото и до следващия път. Чао, чао!